Колко време прекарваш в своите социални мрежи и на телефона си като цяло? Около 8 часа на ден. Какво правиш 8 часа на ден? Това е един работен ден. Ами това ми е работата реално. И ти си прав. Да, това ми е реално 8 Можеш часа. ли да ми покажеш своя скрин тайм на телефона си? Какво да ти покажа? Това е дисплея ми. Да, колко време си прекарал на телефона си? Чакай, откъде беше това? Не знам. Добре, ще взема твоята дума за истина, че прекарваш 8 часа. Можеш ли да ми кажеш коя социална мрежа предпочиташ повече? Инстаграм, ТикТок или Фейсбук? Фейсбук. Фейсбук. Да, Фейсбук. Ами Фейсбук е много по-хубава аудиторията там, понеже те супер много реактват, коментират, пишат и може да достигнеш до много хора за много кратко време. Добре. Коя според теб е най-добрата стратегия, що се отнася до маркетинг, най-добрата реклама? Постоянството и да търсиш това, което работи най-много и да после да го продължиш да го правиш. Правиш едно нещо капка по капка и накрая ще стане вир. Най-малкото ще продълбаеш камък.